август. Довиждане, Райна, ще ти кажем днес. Носи името си с гордост, с чест. Бъди здрава, бодра и засмяна. Събеседничка, приятелка желана. Живей спокойно своите старини. От болести, тревоги и беди има кой да ти спаси. Смело напред с радост погледни и на Бог с любов се довери. Той ще те закриля, пази и от трудности ще те предпази. С вяра и молитва ти се помоли, Той да те запази и се смили. Радвай се на малките неща, дари дори на цъфналите си цветя. Кажи на близките си как, защо всичко си направила за тяхно добро. Отново да има разбирателство в дома, ти да не си изолирана сама. Нека мир, спокойствие, добрина да царува в твоята душа. Бог да те благослови. На добър час върви. На добър час, бабо Райни. Всичко хубаво. Жива и здрава.